Времето било мрачно, земята на юг от Балкана разкъсана. Османската заплаха вече пълзяла като змия през Македония и Тракия, а местните владетели, сръбски, български и влашки деспоти, се мъчили да запазят земите си с данъци, клетви и сабия. Сред тези размирни времена живеел крали Марко, син на крал Вълкашин, васал на османския султан, но в сърцето си свободен човек. Народът го обичал и шепнал, че той е последната надежда срещу варварщината, която идва от изток. Но над планините се носело друго име, по-страшно дори от султана. Муса Кеседжия, великан, разбойник, някога войн от султанската армия, сега самовластен господар на планинските проходи. Села горели, хора изчезвали, невести били отвличани. Една нощ в двореца на Прилеп, старец със сълзи на очи паднал в краката на Марко. Марко, юначе, Муса ни взе децата, взе ни душите, събуди се, сине на Балкана, в теб е единствената ни надежда. Крали Марко стиснал юмрук. Неговият баща бил загинал в битка редом до османците, но Марко бил различен. Той знаел, пътят на мълчанието води към гибел. Муса Кеседжия не бил обикновен човек, носел в себе си древна магия, която го свързвала с силите на природата и мрака. Когато желаеше, той можеше да се превърне от крехък старец с бяла брада и пророчески поглед в страховит великан с гигантска сила, чиято стъпка разтърсваше земята и чието мускули изглеждаха като от камък. Промяната му беше като мъгла, която се спуска върху него. Първо се свиваше в набръчканата кожа и слабост на стареца, но после като буря пробуждаше неукротима мощ, превръщайки го в същество, което вдъхваше страх и почит. Тази способност не беше просто физическа трансформация. Тя бе израз на неговата воля и връзка с тъмните сили, които криеха в себе си както разрушение, така и мистерия. Той сам се отделил от султана и се възцарил в Родопите, владейки проходите към Тракия. Бил мъстителен, но не глупав. Приютявал всякакви отрепки, бегалци и чуждоземни наемници. Създал армия на страха. Марко поел сам. С черния си кон Шарколия, с бос дуган тежък колкото човек, извяра, че правдата е оръжие по-остро и от сабя. По пътя към Мусините коли, Марко срещнал малко момиче, пленено от разбойници. С огромната си сила той убил без проблеми разбойниците и освободил момичето. То носило пръстен с герба на последния български цар. Била дъщеря на поробен болярин и му разказала, че Муса търсил не злато, а тайни и копаял из руините на български църкви. Търсил оръжие, наречено сърцето на царете, древен меч, предаван между владетелите, скрит от последния цар Иван Шишман. Високо в планината, където мълниите се спускат по скалите като змии от огън, крали Марко и Муса Кеседжия се изправили един срещу друг, не като хора, а като двама гиганта. Марко обвит в прах и дъжд, с боздугана си, тежък като проклятие. Муса, черен като нощта, очите му горели в кърваво червено, мечът му пеел песен на гибел. Сблъсъкът бил мигновен. Земята се пропукала под краката им, въздухът потръпнал. Всеки удар бил като камбана за край на света, звън, прах и искри. Муса се преобразявал в сянка, в пламък, в гигант, удрящ с ярост, натрупана от векове, но Марко устоявал. Не с магия, а с воля. С гняв за изгорени села и погубени деца. В един миг, когато мечът на Муса вече се спускал над него, Марко се извъртял, замахнал и оцелил. Муса изревал, пламъкът в очите му угаснал. Гигантът рухнал сред мълчание, по-тежко от гръм. Марко стоял над него, сякаш искал да каже последно с Богом на своят противник. В последния миг, когато Марко бил на колене, видял меча, за който малкото момиче му бе казал, паднал в страни от тялото на Муса. И той осъзнал. Муса бил не просто великан, той бил син на предател, роден от болярка, дала се на османец, прокълната от народа. Целият му живот бил мъст за отхвърлянето. След битката, в която мракът падна повален, крали Марко тръгна надолу по планинските пътеки. Наранен, изтощен, но жив. Под нозете му земята още трептеше от гнева на бурята, но небето вече се проясняваше. Първите златни лъчи пробиха облаците, сякаш самото слънце благославяше победата му. Когато стигна до селата, които някога бяха горели от мусините нападения, хората се втурнаха към него. Деца, жени, старци, всички мълчаха в първия миг, гледайки героя, целия в кръв и прах. А после въздухът се изпълни с възгласи. Муса е мъртъв, каза Марко тихо. Свободни сте. Плач и радост се смесиха в едно. Камбаните забиха.
Огньове бяха запалени не за война, а за празник. Марко не поиска слава, нито корона. Само седна под стария дъб в центъра на селото и дълго гледа залеза. А когато нощта падна, по небето премина звезда, като знак, че легендите никога не умират, само преминават в песни, предавани от човек на човек през годините.